Здравейте! Днес ще бъдем в хола и ще ви разказвам истории от Бали, още от началото, защото тази година започна малко странно. Откъм снимането на влог, когато отидохме, първо валеше, после духаше, кадрите изобщо не са се получили, не се чува нищо от това, което казвам. Една маймуна почти ме охапа в парка на маймуните. И като цяло се случиха някакви такива неща. И аз си казах, добре, може би ще е много яко просто да седна и да разкажа. Ей така все едно сме заедно да пием кафе. Какво стана? Ще отидем на север в Бали и докато отиваме аз ще ви разказвам какво се случи, за да може когато вие ходите там да го имате предвид. Долу в описанието ще оставя и маршрута, който на нас ни бяха препоръчали. Започвам от там, че отново пристигнахме в една влажна вечер. Бяхме си поръчали Airport Transfer от Booking, който всъщност за нас беше бонус. И докато пътувахме, шофьора, ние имахме предостатъчно време да си поговорим с него, ни направи препоръка за 3 места на север, където да отидем, които не са чак толкова пълни с туристи, защото това е негативната страна на Бали, че почти навсякъде е пълно с туристи и нещата, които виждаш на снимките в Pinterest, Instagram или където и да е, рядко имат нещо общо с действителността, защото тези красиви пейзажи, да, те са там и ти ги виждаш, обаче си заобиколен от един куп хора, които чакат на опашка, за да си направят снимка и на мен това ми действа по-скоро отблъскващо и неприятно. Така че тази туристическа част на Бали на мен никак не ми харесва и като цяло гледам, когато пътувам, да бягам от туристическите места и да откривам други, където няма толкова хора, където просто е по-спокойно и където наистина можеш да преживееш мястото. Та решихме ние да послушаме нашия гид и да тръгнем на север. Между другото е тук. За малко спирам, за да сложа кадри от парка на маймуните. Ей, тази маймуна, преди малко за малко да ме охапе, дойде да провери какво има в чантата ми. Аз се дръпнах и тя оголи зъбите, даже тръгна да ме хапе, обаче не можа. Леко само се допря зъбите до мен. Няколко важни неща, които трябва да знаете за маймуните е, че в парка в Убуд е пълно с хора, малко по-комерциално и това, което разбрахме е, че не ги хранят достатъчно, затова маймуните проявяват агресия. В описание ще ви сложа името на един друг парк на маймуните, който ни препоръчаха. Реално не можахме да стигнем до там, но го видяхме по път на това пътешествие, за което ви разказвам в този влог. Качихме се ние на моторчетата и тръгнахме. Бяхме в търсене на, според нашия шофьор, най-красивия водопад на острова и един от най-красивите водни храмове. Всъщност те имат най-различни храмове и почитат различни богове. В Бали се изповядва балинезийски хиндуизъм и те имат богове за всичко в общи линии. Всеки ден поднасят едни малки дарове с цветя, с храна и палят ароматна клечка по няколко пъти. Тръгнахме ние на север с моторчетата и по едно време, както си караме, ни застига някакъв дядо. И започва да ни пита къде отиваме, откъде сме, усмивката е тук до ушите. И по едно време ни направи знак да отбием и ни каза, искате ли да ви закарам на където сте тръгнали, ще ви заведа, обаче ще минем през един друг ненатоварен път, защото този път, по който карахме ние в момента, беше с доста натоварен трафик, с коли, с моторчета. Тук е момента да ви кажа, че тази година в Бали имаше страшно много коли, задръстванията бяха по-тегави от преди, особено когато отидохме в Чангу, много се усещаше. Оказа се, че много хора от другите острови са решили да дойдат в Бали и да станат шофьори на такси, защото това е начин на препитание и всъщност острова се е напълнил с коли. Така че трафика е още по-ужасен, ако сте ходили преди. Има много коли, по-малко моторчета и е по-тегаво като каране. Та, ние не бяхме никак против да слезем от този път и да отидем някъде, където няма никой. Действително дядото ни прекара през едно поле. Буквално се едно отиваш на някакво поле в България и си минаваш там през малките пътчета. Там, откъдето минахме, нямаше абсолютно никакви туристи, абсолютно никакъв трафик. Ние сме минавали по подобен път и миналата година, когато объркахме пътя за Бали сафари и видяхме един друг дядо да се къпе в реката чисто гол. Беше поднесъл дар и беше влязал така да се къпе. Много интересни ритуали имат. И когато продължихме по този път, в един момент дядото ни каза да спрем и ни показа една много красива гледка. За съжаление, деня беше
мъглив заради дъжда. Иначе в далечината се виждаше планината, тя е една такава величествена и това зелено поле пред нея бе картинка. Там, където бяхме спрели, имаше един олтар и дядото ни обясни, че това е техния начин да почетат боговете и да се помолят за добра реколта. В Бали реколтата е през 3 месеца, оризовата реколта, което е техен основен начин на препитание. Вече туризма е доста заел място в тяхното ежедневие и съответно доста заел от земите им, но все още се гледат оризи на оризови полета и оризови тераси и те правят тези олтари, за да почитат божествата и божествата да им дадат съответно добра реколта след това. Продължихме нататъка и ние си мислихме, че отиваме в един храм, а дядото ни е водил към един съвсем различен храм. Стигнахме до храма, той пак с една усмивка тук до ушите ни въведе в храм, който е само за местни хора и те ходят там на пречистване. Ще линкна тук някъде видеото от духовното пречистване. В първия епизод от тези серии, между другото от тази година, също бяхме в такъв храм, само че в този ден ние не искахме да ходим на пречистване. Бяхме се запътили към друг храм, който е доста по-на север и доста по-високо в планината. И в крайна сметка дядото всъщност искаше да припечели по някой лев. Това го вмятам тук не с лошо чувство, макар че на мен понякога това ми остава по-скоро негативна емоция, защото има хора, както и навсякъде, които не са с толкова добри намерения и те виждат като касичка в един момент. Та човека нищо не е поискал, ние му оставихме 100 000 рупии, но е такова едно малко неприятно чувство, че се създава понякога и го имайте предвид, ако някой ви спре докато се движите с моторчето и е изключително любопитен откъде сте, къде отивате, че той вероятно иска да ви съпроводи до някъде и ще очаква някакъв вид компенсация след това. Нещо интересно, което каза той, между другото, е, че иска да си свърши работата добре, защото вярва, че трябва да си свърши работата, за да има добра карма. Когато го каза, ние още не знаехме, че той това го възприема като работа, но в крайна сметка човека беше много мил, видяхме нещо различно, което нямаше да видим, беше интересно преживяване. Обаче нашият път тепърва започваше, колкото по-на север отиваш, толкова по-малко туристи има от белите туристи и толкова местно става навсякъде. Хората там си живеят, те са предимно фермери, няма толкова магазини, няма толкова търговия, няма никакви вили и хотели, просто попадаш в техния местен натурален хабитат. Когато се качихме на север, имаше момент, в който нямаше други хора, които говорят английски изобщо, така че с известно затруднение си поръчахме храната и между другото мястото, което ще ви покажа сега, се намира точно преди храма Улун Дано Баратан, към който се бяхме запътили. Той е воден храм, намира се доста високо, той не е популярен сред европейски и американски туристи, там имаше само индонезийци. Индонезия, между другото, е мюсюлманска държава, Бали обаче са хиндуисти. И много интересно нещо беше, че срещу хиндуисткия храм имаше джамия и двете религии си съществуваха съвсем нормално и приятелски заедно. В момента сме в хиндуисткия храм, но понеже в Бали живеят хиндуисти, но Индонезия е мюсюлманска държава, ето там е джамията. В момента се чува песента на ходжата, може би е ходжа и тук. Там горе, където отидохме, климата е много по-влажен, надморската височина е 1500 метра, по-студено е и аз буквално не можех да повярвам, че и това е едно лице на Бали. И Бали може да има много различни лица. Когато някой те пита, Бали хареса ли ти, може би трябва да питаш ти какво търсиш, за да ти кажа, защото спрямо моите разбирания за пътуване, Бали е едно прекрасно място. Само че си има, разбира се, и негативната страна. В зависимост от това къде си отишъл, Бали може да има много различни лица. Храма отново беше доста препълнен с туристи. Отново не знам аз защо очаквам в тези храмове да няма никой да е спокойно. В някакъв друг свят си живея в паралелна реалност, обаче. И тук си имаше опашките от туристи, тук си имаше входовете, но красотата на този храм е абсолютно неповторима. Езерото Баратан е източника на вода, който снабдява местността под него с вода, за да може да бъде отгледан ориза. И всъщност заради това е построен храма именно там. Между другото, там където в момента е езерото Баратан,
е имало друго много по-голямо езеро, но разрушително земетресение го разделя на 2 или 3 по-малки езера. И съответно хората са построили храм още през средновековието е построен този храм там, само че много преди това датират религиозни постройки на това място. Те са ги построили там, за да могат да отдадат почет към богинята Дану и да може тя да им помогне да отгледат реколта, защото това означава прехрана, а прехраната съответно означава живота да продължи. Този храм е много впечатляващ. Със сигурност има много неща, които са свързани с историята му, които можете да научите. Това е, което аз научих и просто се оставих да се насладя на прекрасните гледки, които ще бъдат запечатани като картина за винаги в съзнанието ми. За щастие камерата също ги е запечатала, така че да мога да ги споделя и с вас. Наистина е много голяма красота, много голямо блаженство е, когато попаднеш там. Ето го проверява от какво правят бетона. Крайче, от какво правят бетона? С бетона тук се прави по същия начин с пясък, обаче ще става супер брутален черен бетон. Много готин. Много държеше да го снимам с голямата риба. Но нещо друго се случи, което направи преживяването в храма наистина много специално. Както се разхождахме, Десето и Криско ни казаха: видяхте ли животните там? Ние не ги бяхме видяли и отидохме. Имаше бухал, имаше животно, което прилича на прилеп или летяща лисица. Не си спомням точно как се казваше това животно, обаче се изглежда точно като прилеп. Имаше лоак. Това са животинките, от които произвеждат най-скъпото кафе в света. Копи лоак, така е известно в Бали. Аз не съм го пробвала. Процесът на правенето на това кафе е много интересен, защото животинките изяждат целите кафе зърна, те ферментират в стомаха им и съответно после ги изакват. Животинките, производители на кафето, са едни от най-сладките животинки на света, които съм виждала, защото те са всъщност от семейство котки, обаче са с поведение на куче и са едни такива големи, меки, като плюшени играчки. Трайко поиска да се снима с едно от тях. Струваше 30 000 рупии, което е може би около 4 лева някъде да се снимаш с тази животинка. И аз я погалих, ама то такова мекичко, такова хубаво животно, направо е като плюшена играчка, идва ти да го галиш, да го стискаш цял ден, много хубаво. И когато той го гушна, животинката започна да го ближа с едно кученце. Това нещо хора ни направи деня. Такава хубава емоция ми създаде това животинче, че дори не мога да ви опиша. Голяма радост и голямо щастие и някак си ти става едно хубаво на душата, което ми напомня да ви кажа, че където и да пътувам, каквито и храмове, сгради, архитектура, гробници да съм виждала, няма нищо, което за мен да бъде по-ценно от истинския контакт с живите същества, независимо дали са хора или животни. Аз обичам да се срещам с местни хора, където и да ходя, да си говоря с тях, те да ми разказват как живеят, аз да им разказвам някакви неща, въобще да обменяме опит, защото всичко, което човечеството е създало като недвижимо имущество и наследство, то е много ценно, то е много красиво, но е безжизнено. В крайна сметка всичко друго, което има душа, то ти създава емоция, то ти прави преживяването. Така че тези животинки направиха нашия ден много специален тогава. И в един момент вече беше започнало да става късен следобед, пихме по едно кафе и решихме, че ще бъде твърде рисковано да продължим още час нагоре, за да търсим водопада. Освен това, горе си беше студено. И взехме решението да се върнем. Освен това, облаци отново надвисваха. За този ден имахме да отидем на едни оризови тераси, в храма и на водопада. В крайна сметка успяхме да отидем само в храма, защото дядото сутринта ни забави. Разбира се, просто грешка на комуникацията. Говорим на език, който не е натурален и за едната и за другата страна и просто не сме се разбрали, но в крайна сметка пък това създаде друго преживяване. И решихме да тръгнем обратно надолу. Имахме около час и половина път до Убуд и за първи път преживяхме една мощна тропическа буря на моторчетата. Там просто започва да се излива този дъжд от нищото и се излива с едно, те поливат с кофи вода, толкова е много.
В един момент движим се с 30-40 км в час, то вали и аз имам чувството, че капките, които падат от дърветата върху лицето ми са като кърфици, толкова силно се забиваха. От последното ни включване до сега да ви кажа, задължителен аксесуар за Бали е дъждобран. През последните 3 часа преживяхме 2 тропически бури на моторчето и през последната носихме и тази чанта с покупки отгоре. Вече сме готови да заживяваме тук. Задължително, ако идвате, вземете си дъждобрание и го имайте предвид. Това е не инстаграмската част. Че ще си изцеждаш. Истинската част. Няма всичко е точно. Тречето даже не се сложа дъждобрана и е вир вода целия. Аз сега ще ви покажа моите късигащи. Ето. Личи се къде е било сухо някога. И какво е сега? Иначе беше забавно на моторчето, доколкото ако си спокоен в напрегнати ситуации, ще бъде забавно на моторчето в тропическа бура. Особено сега прибирането ни беше особено екстремно, защото той караше бързо, за да се приберем по-бързо до вилата. И тъй като мокър от вода не се бои, директно скачаме в басейна. И така след час и половина на моторчето в тропическата буря, прибрахме се вир вода, скочихме си в басейна, защото мокър от вода не се бои и завършихме един много хубав, интересен, емоционален ден, който допълни цялото това преживяване. И тук е момента да ви кажа, че аз не обичам организирани екскурзии и планирани неща. Да, имам някакъв груп план, какво искам да се случи, къде искам да отида, но ако нещата не се случат така, както съм ги планирала, не се ядосвам. Просто вземам това, което ми се предлага в момента от живота и го изживявам на макс. И по този начин аз за себе си знам, че успявам да създам преживявания, които са извън рамката, които са извън Pinterest, извън Instagram, извън всичко друго, което хората ти казват, иди да ядеш там, или да преживееш това, или да си направиш снимка там. Не ме кефи това. Аз обичам да се впускам в приключения, които правят живота интересен, цветен, непредсказуем и ако се появи проблем като тропическа буря насред пътя, просто го преживявам и продължавам нататъка, защото това ти създава емоции, които никога няма да забравиш и емоции, които правят живота наистина цветен. Благодаря ви, че гледахте и този влог. Гледайте цялата поредица в плейлиста Бали. Напишете ми коментар, интересно ли ви е, харесва ли ви, бихте ли отишли и вие и ще се видим в следващото видео. Чао!